Този подкаст достига до вас със съдействието на универсалното съзнание. Здравейте, вие слушате подкаста Шарена Сол. Радвам се, че след толкова дълга пауза отново мога да бъда тук с вас. Този епизод трябваше да бъде записан отдавна, но поради обстоятелствата не се случи. И от доста време чувствам, че го дължа на вас, а и на себе си. И сега, бързайки преди да свърши годината, ето ме последните няколко дена наведен пред компютъра, подреждам и пиша, за да довърша това, което започнах и не приключих напълно. С идването на новата година идват и нови резолюции и обещания, нови мечти, планове и цели. И някакси не ми се вижда редно да започна нови неща преди да приключа вече започнатото и обещано. Това не е края на подкаста, по-скоро завършък на нещо като първата глава от историята. Искаше ми се да мога постоянно да бълвам нови епизоди, но истината е, че всеки един епизод е създаден около нещо доста откровено и лично и има своята сантиментална стойност. Обещанието, което си направих в началото на изминалата година, беше да съм постоянен и да запиша колкото се може повече епизоди, за да не се губи нишката, но това може би беше малко нереалистично и наивно обещание. Мисля, че се изисква доста енергия и концентрация, за да се синтезира информацията стойностно и достъпно. Както казах, всеки епизод крие част от моите лични преживявания и може би по-реалистично би било, ако за новата година си обещая да записвам просто когато усетя момента, без да го форсирам. Така, последен епизод за тази година, мисля, че се струва чакането и се надявам да ви даде хубава нагласа за предстоящите нови моменти. Преди да започнем по темата, искам първо да споделя защо ме нямаше толкова време. Както обикновено, по закон, след дълъг и упорит труд, идва момент, в който може да се отпуснем. Животът ни дава възможност да вземем глътка въздух, да намалим темпото, да се регенерираме и да поплаваме по течението. Обаче такова латентно състояние не може да трае вечно. Колкото и хубаво да е просто да се наслаждаваме на плодовете на нашите усилия, идва момент, в който отново трябва да се размърдаме и да поемем по хълма нагоре. И това е напълно нормално, това е част от живота. Ние по принцип погрешно схващаме живота като една права времева линия, през която трябва да преминем от начална точка А до крайна точка Б на един дъх, но в действителност линията на живота има по-скоро спираловиден вид с променяща се денивелация и се върти около повтарящи се модели, събития и действия. Често след като изкачим един хълм и погледнем към равнината на хоризонта с дъх на утеха и удовлетворение, ние осъзнаваме, че насреща ни стои друг връх, по-висок от последния и отново ни предстои път изпълнен с перипетии. Разбира се, лесно може да си кажем, кому е нужно да ходи по чукарите, просто ще се опана палатката е тук, на тая полянка и ще си седя на едно място. Обаче работа е там, че не може да вървим срещу природата на живота. Естеството на живота е, че всичко е винаги в движение. Както са казали, панта рей. Всичко тече. Така и живота е една река, която постоянно тече. С или без нашето участие нещата постоянно се случват. Има моменти, когато течението на реката е плавно и спокойно и от нас не се изисква да гребем. Може да се наслаждаваме на пътуването и да събираме сили, но когато пред нас се появи бързе и трябва да гребем с всички сили, за да преминем през турбуленцията. В такива моменти лесно се пада от рафта. От скромния си опит знам, че когато изпаднем от лодката и реката ни повлече, спокойствието и увереността са ключови, а бездействието е самоубийствено. В такива моменти се плува с всички сили срещу течението в посока на рафта, иначе камъните и дълбините по трасето ще ни погубят. Освен това, също както в непрестанно течащата вода на реката, а и в кръвта по вените ни, не може да има застой. Дори когато ние сме неподвижни, животът си тече, кръвта във вените ни също тече. Ако потокът бъде нарушен и спрян, се получава стагнация и тя е пагубна за нас.
Растежът и развитието на хората идва извън комфортната зона, а прекаленото застояване в зоната на комфорт води до стагнация. В този момент е важно да не ме разбирате погрешно. Моментите на комфорт и отдаване на време за отдих са неизменна част от живота, както е съня през нощта, но в живота на живите вечен сън няма и дори когато спим, животът си тече. Всеки нов ден е едно ново начало за нас и когато слънцето се покаже сутрин на хоризонта, огрее лицата ни и отворим очи, животът нас се събужда и отново поемаме по своя курс. Ние трябва ясно да разбираме, че този процес на приемане и отдаване е закодиран в нашото ДНК и е основен движещ принцип на биологичното, социално и духовно ниво. В сантименталността си древните са придали дори митологичен характер на този движещ вселенски модел на експанзия и еволюция на съзнанието. Оттам идва и мита за героя, който наивно се радва на живота в рамките на малкия кръг около себе си, докато един ден не го сполетява беда и той, провокиран от събитията, поема на път в търсене на правда, изпълнен с препятствия отвъд осветената част на неговия кръгозор. Този път на разплата започва с типичната детска наивност и ярост, но винаги се превръща в път на смирение и поклонничество, където героят бива лишен от своите предразсъдъци за живота, бива съблечен от своите дрипи, за да може да се изправи през страховете си на края на пътя, гол, сам, само с себе си, и чак когато успее да пребори сенките отвъд периферията на собственото си царство, само тогава той е готов да се върне от дома и да облече новите царски доспехи. Символ на силата и мъдростта, които е придобил по време на пътешествието си, и може да се наслади на моментите на покой и мир, да интегрира новопридобитите си умения, докато не бъде подбуден от ново начинание и за пореден път не поеме на път отвъд границите на своето вече разширено царство. Тук ще спра и ще си позволя да ви прочета един цитат от любим мой филм, а той гласи: "Погледни, Симба, всичко отгрято от светлината е нашето царство. Царуването на всеки цар също има своя изгрев и своя залез. Един ден, Симба, слънцето ще залезе в последната моя вечер и ще изгрее заедно с теб, като нов цар. И всичко това ще бъде мое? Всичко. Всичко огряно от светлината, а онова място, което е в сянка, то е отвъд територията ни. Никога не ходи там, Симба. Но нали царят прави каквото си ще? О, нужно е повече, за да си цар от това да налагаш волята си." Тези от вас, които са гледали филма "Цар Лъв", знаят какво се случва в историята след този диалог. Малкият и наивен бъдещ цар твърдоглаво, въпреки съвета на баща си, отива в земята отвъд царството и поради незрелостта си, която се дължи на това, че той дори още не е опознал основите на собственото си царство, т.е. не е преминал през нужните вътрешни процеси на алхимичната трансформация, тръгва да дири приключения извън полето на личната си просветеност и се озовава в непосилна ситуация. Това, което можем да научим от историята, е, че момента, в който си помислим, че знаем всичко, което може да научим, и че сме направили всичко, което може да се направи, и че сме видели всичко, което може да се види, ние се обричаме на незнание, затваряме вратата на знанието и с това спираме нашето развитие, което пък води до ситуации, за които ние не сме готови, или до преди малко споменатата стагнация. А тези две сами по себе си водят до преждевременна смърт. Така доста отдалеко заходихме около това, което исках да изтъкна като причина за отсъствието си, а и да оформя увода към днешния епизод. Както виждате, той се нарича "Свещената алхимична сватба". Ако помните добре, последните два епизода бяха съответно относно свещената женска енергия и свещената мъжка енергия. И сега може би вече се досещате, че в този епизод ще ги бракуваме в едно цяло. Ако ви се губят моменти, препоръчвам първо да се върнете малко назад и да преслушате 6 и 7 епизод. Днес искам да засегнем темата за червения цар и бялата царица и алхимичната сватба. В текстовете на алхимията се нашепва за тайната на трансформацията и единението в алегорията за червения цар и бялата царица и символичния разказ, известен като алхимичната сватба. Червеният крал и бялата кралица въплъщават дълбоки химични принципи,
представляващи противоположни сили, които се събират за да постигнат хармония и трансцендентност. Червеният крал или кралят слънце олицетворява сярата, огнената мъжка същност, докато бялата кралица или лунната кралица олицетворява живака, течният и женски аспект. Техният съюз символизира съюза на противоположностите, което е основна концепция в алхимията, за която вече говорихме детайлно в предишните епизоди. Легендата разказва, че червения крал и бялата кралица съществуват в отделни владения, изолирани и непълни един без друг. Техният съюз не е просто обединяване на две същности, а символично сливане на конфликтни сили в себе си, вътрешен алхимичен процес, известен като голямото дело или Magnum Opus. Пътуването към алхимичната сватба е трудно, изпълнено с изпитания и трансформации. Изисква помирение на противоположните елементи в себе си, преглъщане както на светлината, така и на сянката, мъжкото и женското, съзнателното и несъзнателното. Алхимикът преминава през етапи, подобни на фазите на Луната, опитвайки се да интегрира и балансира тези дуалности. Като кулминацията на този съюз е алхимичната сватба, която е метафоричен и духовен съюз, при който червения крал и бялата кралица се сливат, раждайки философския камък Lapis Philosophorum или философското дете Filius Philosophorum, което е върховният символ на просветлението и трансформацията, и този митичен съюз символизира постижението на Magnum Opus, великото дело на алхимията. Но преди да стане крал или кралица, всеки човек първо е бил част от простолюдието. Бил се е просто един човек. Затова правим крачка назад, за да видим каква е разликата между простия червен човек и червеният крал, както и разликата между бялата жена и бялата кралица. И както Муфаса казва на малкият Симба, един крал има много повече отговорности от това просто да налага волята си, така и червеният човек трябва първо да премине през отделните алхимични стъпки, основните 7, които разгледахме в епизода Solve et Coagula, т.е. да свърши вътрешната работа преди да бъде коронясан и награден с титлата крал. Първо трябва да изясним защо свързваме тези символични представения с червения цвят. Освен Слънцето, което е повеляващия аспект на мъжката енергия, и фазата Рубедо, която е крайната фаза на алхимичната трансформация, където червеният човек става червен крал, ние свързваме червения цвят и с първата чакра, корената чакра, Муладхара, която добавя още един слой на интерпретация към историята. Корената чакра, изобразена като червен енергиен център с образа на лотос, разположен в основата на гръбначния стълб, управлява чувството за безопасност, сигурност, стабилност и основните нужди за оцеляване. Тя се символизира от червен лотос, 4 венчелищчета. Върху всяко венчелище има една от 4 санскритски срички, изписани с злато, представляващи 4 врити. И те гласят: най-голямата радост, естествено удоволствие, наслада от контролирането на страстта и блаженство в концентрацията. Като алтернатива те могат да се представят като дарма, което е психодуховен копнеж, артха, психически копнеж, кама, физически копнеж и мокша, копнеж за духовно освобождение. В центъра на квадрата има тъмно-червен обърнат триъгълник и митологията гласи, че Кундалини Шакти спи тук, чакайки да бъде събудена и върната обратно при Брахман, източникът от който тя произлиза. Представена е от змия, увита 3,5 пъти около опушен сив лингам. Отделно се смята, че и Муладхара е основата, от която произлизат трите основни психически канала или нади – Ида, Пингала и Сушумна. Елементът на корената чакра е земята и тук е седалището на червения човек или Адам, направен от червена глина или почва, който все още не е извършил нужната трансформация, за да премине по пътя нагоре към тронната зала, където ще бъде коронясан. Това, което го спира, са същите тези чувства, които повелява корената чакра: чувство за безопасност, сигурност, стабилност и базово оцеляване. И когато един бъдещ цар стане роб на тези усещания, той постоянно бива дърпан назад от тях и няма стабилна основа под нозете си.
Неговото царство се олюлява, разклатено от несигурности, слаба връзка с земята, върху която стъпва, боязливост, притеснение, разтревоженост, териториалност, алчност и материализъм. Той става първичен и примитивен в делата си и това го прави слаб сред останалите и недостоен за короната на червения крал. За да напусне това лимбо, червеният човек трябва да напусне зоната на комфорт, безопасност и сигурност, където е роден, да повярва в силата и в стабилността си и да отвори място за енергията да потече нагоре по пътя към короната. От другата страна имаме бялата кралица, често свързана с чистотата, мъдростта и духовното просветление. Тя може да бъде символично свързана с коронната чакра, която представлява най-висшия духовен център в тялото и се явява като далечната полярност на първата чакра. Коронната чакра е изобразена като бял или виолетов енергиен център, разположен в горната част на главата, олицетворява висшето съзнание, божествената връзка и трансцендентност. Връзката между бялата царица и коронната чакра е в съответствие с концепцията за пътуването на жената герой, път на личностно израстване, овластяване и духовно пробуждане. В литературата не липсват примери за бялата жена, която също поема по трудния път на своето просвещение, изправяйки се срещу своите страхове, за да може да се върне и да бъде коронясана в бяла кралица. Такива примери взимаме от акадската митология, където се говори за Инана, известна като Иштар, богиня, свързана с любовта, плодородието и войната. Нейното пътуване до подземния свят е основен мит, където тя се спуска, за да се изправи срещу сестра си Ерешкигал, кралица на подземния свят. Чрез изпитания и жертви Инана претърпява смърт и прераждане, символизирайки циклите на природата на женското нисходящо пътуване, трансформация и възкресение. Друг пример е Артемида от гръцката митология. Тя е богинята на лова и представлява независимостта, дивата природа и защитата на жените и младите момичета. Нейното митологично пътуване включва яростна решителност и отдаденост на собствената идентичност. Артемида се противопоставя на традиционните роли на половете, като се фокусира върху стремежа си към независимост и защита на своето владение. Сита е друг пример въплъщение на добродетел, лоялност и сила в хиндуистския епос Рамаяна. Пътуването й включва отвличане от краля на демоните Равана и последващи изпитания. Устойчивостта, чистотата и непокътимата преданост на Сита към нейния съпруг Рама я илюстрират като символ на женската сила и издръжливост. И отново една бяла кралица, стартираща от отправната точка на своята непречистана версия, бялата жена, се различава от своята трансформирана форма с някои от характерните черти, които вече споменахме в предишните епизоди, но ще си позволя пак да изброя някои от тях. Първата от които е прекалената жертвоготовна природа и въпреки, че жертвата може да бъде благородна, небалансираното изобразяване може да насърчи прекомерна саможертва до точка на пренебрегване на собствените нужди, а това може да доведе до мъченичество или липса на грижа към себе си. Друга характерна черта може да бъде манипулативното поведение. Божественият женски архетип, бивайки изкривен, може да манипулира емоции или ситуации, за да поддържа контрол или власт, използвайки възпитателни и кармачески качества, за да упражнява влияние по нездравословни начини. Друго, което наблюдаваме, е изключителният акцент върху грижата и пасивността, които могат да доведат до липса на увереност или граници, което позволява на другите да се възползват или да доминират над човека. Освен това, свръхемоционалната реактивност и въпреки, че емоциите са валидни и съществени, небалансирането им изобразяване може да насърчи прекомерна емоционална реактивност или нестабилност, което пък води до драматични реакции или непредсказуемост в човека. Друга черта е зависимостта в крайна форма. Божественият женски архетип може да разчита прекалено на другите за утвърждаване или подкрепа, като му липсва лична независимост и свобода на избор.
Още нещо, което изпъква като акцент е дискриминацията или превъзходството. Изкривеното представяне може да се прояви в изключителни или елитарни нагласи, където възпитанието е насочено само към малцина избрани, създавайки чувство за превъзходство или изключване на останалите. Отделно потискането на мъжките черти и прекаленото идеализиране на женското може да доведе до потискане или обезценяване на мъжките черти, насърчавайки дисбаланс, който пренебрегва значението както на мъжката, така и на женската енергия, както и прекалено изявени мъжки черти, което води до и вземане на мъжката функция изцяло и тотално отричане на ролята и нуждата от мъжката фигура в живота. Всички тези символи могат да доведат до силна потиснатост на нашата интуиция и откъснатост от висшия смисъл на живота ни, блокирайки седмата чакра, която е нашата крайна цел и не случайно се нарича коронна чакра. И така, къде ни води всичко това като информация, каква е целта и къде се осъществява срещата и сватбата на вече трансформираните младоженци. Целта е те да се срещнат в средата, където е нашето сърце и да се отдадат един на друг в храма на любовта, в нашата сърдечна чакра, анахата, която се изобразява с 12-листен лотос, отцветен в зелено, цвета на баланса и хармонията. В средата си има изображение на два триъгълника, един в друг, като единия е обърнат с върха нагоре, а другия с върха надолу, символизирайки мъжкото и женското начало като едно цяло. Санскритското име на тази чакра се превежда буквално като звук, произведен без да се докосват двете части, или по-ясно казано, да получим ефект без да поставяме двете части, мъжката и женската, в конфликт. Тази чакра представя качествата любов, състрадание, емпатия и връзка, и тя служи като мост между долните три земни чакри, корена, сакрална, слънчев сплит, и висшите духовни чакри, гърлена, трето око и коронна. Сърдечната чакра управлява способностите ни да даваме и получаваме любов, да съчувстваме на другите и да изпитваме състрадание, прошка и приемане, както за себе си, така и за другите. Когато тя е балансирана, сърдечната чакра насърчава чувствата на любов, съпричастност, състрадание и взаимосвързаност, позволява здрави взаимоотношения, емоционален баланс и усещане за вътрешен мир, типичните добродетели на един качествен семейен живот. И така, овладявайки я, ние започваме да живеем в състояние, което в хиндуизма наричат ананда или блаженство. Сат, чит, ананда. Съществуване, съзнание, блаженство. Само единствено след обединението на двете царства, долен и горен Дантиен или долен и горен Египет, царят може да бъде двойно коронясан с червената корона Дешрет на долен Египет и бялата корона Хеджет на горен Египет, формирайки двойната корона Пшент, символ на абсолютния крал на двете обединени царства. Крал на кралете. И когато двата индивида осъществили тази връзка в себе си, се свържат помежду си, се получава филиус философорум или философското дете и великото дело е завършено. Проблемът е, че с изменение на времената и ценностите хората често подхождат към този сакрален акт безотговорно и мърляво, първо към себе си, а после и към партньора си и плода си. Фактът, че варианта за развод съществува, сякаш дава на хората резервен план за бягство в случай, че нещата не потръгнат добре и те вече не искат да се разправят с човека, с когото са избрали да се съчетаят и да създават живот. Аз не казвам, че развода не е нужен в определени ситуации, но както повечето хубави неща, които сме създали за добро, и в това сме намерили начин да го изкривим и злоупотребим. Истината е, че когато човек е изправен пред трудност и може да избира дали да побегне или да остане и да се бие с проблема, в повечето случаи повечето хора биха избрали да побягнат, особено когато се чувстват неспособни и безсилни да се борят с настоящия проблем.
И разводът ни дава точно това усещане на шанс да загърбим всичко и да побегнем безотговорно към нов живот, оставяйки невинни жертви след себе си. В един по-добър свят, в който бягството не е опция, ние трябва да избираме или да игнорираме нещата, които създават диспут, или да ги обсъдим и заедно да ги отстраним. Разбира се, ако ги игнорираме, трябва да знаем, че те ще ни преследват цял живот, всеки ден от живота ни и ще ни пречат не само от дома, но и в живота извън къщата. Без значение дали са причинени от това, че някой ни е тормозил като деца в училище или родител ни е зарязал, защото така е намерил за добре. Докато не се изправим пред сенките си, те ще ни следват неотлъчно и ще рефлектират на семейния ни живот по доста изкусен и лукав начин. Ние ще се чудим защо нещата никога не се получават. Децата ни ще гледат тези наши слабости и ще попиват и копирайки всяко наше действие и дума ще растат усъкатени от нас самите, разкъсвани от двете полярности, дърпани към едното и другото, защото в семейството няма баланс. Аз, работейки с деца с липсващ родител и такива без родители, а и аз самия израснал в семейство с един родител, всеки дневно виждам щетите от тази недобре свършена и безотговорна работа. И като завършек искам да се обърна към всички с молба за новата година да не пренебрегваме личното си развитие и да се стараем да бъдем по-добри към себе си, както и към хората около нас със всеки изминал ден. Не винаги да дърпаме чергата към себе си, а да помислим има ли нужда да дърпаме изобщо, или тя ще ни бъде постелена и без това заради нещата, които сме дали от себе си. Всичко, което виждаш, съществува в крехко равновесие. Царят трябва да разбира това равновесие и да уважава всяка твар. От пъплещата мравка до бързата антилопа. Но нали ние едем антилопи? Да, Симба, но нека ти обясня. Когато умрем, телата ни се превръщат в трева, а антилопите се хранят с нея. Ето как всички сме свързани във великия кръговрат на живота.